Танците, събличането и костюмите са само част от арсенала таланти на следващия кандидат за слава. Той разчита и на други дарби, за да направи впечатление. Бисер Иванов, Тодорков Иванов. Роден съм град Лом. Израсъл съм повечето град Сандански. В момента работя в София. Месо коменат. Момче за всичко. Но ме викат календар, ме викат. Мария Елева е родена на 1 декември 1977 година. Дева е родена на 7 октомври 1975 година. Лили Иванова е родена на 24 април 1939 година. Азис е родена на 7 март 1978 година. Горя е родена на 1973 година на 28 юни. Имам един сериал, гледам един дърси красота, гледам. Брук Логан е родена на 25 юли 1961 година. Рич Форест е роден на 4 март 1952 година. Ерик Форест е роден на 20 юни 1944 година. Стефани Форест е родена на 31 юли 1939 година. Поли Генова, това е нова звезда, не знам. Музиката ми се отдава много. Играм много, танци, манци, всичко играм. Чупки, мирки, всичко правям. Защо така си държиш ръцете отзад? Странно, криеш ли нещо? Не, яйцата си държа. Кои яйца? Яйца за гласни струни. Не са за да замериш журито, нали? Не. Колко яйца си взел? 6. И как точно ги употребяваш? Разбъркам ги и правям ги като кашичка. 6 яйца едновременно. Едновременно. Зък си, това е. И гласните струни? И гласни струни се получават на 6. Успех. Мерси. Добър вечер, уважаеми зрители и за уважаеми жури. Здрасти. Ще изпълним песента на Ерик. Чак. Как се казваш? Бисер Иванов. На колко си години, Бисер? На 27 години. Откъде си? Роден съм град Лом. Живея в София. А какво работиш? Месо комбинат. Разфасоваме меса, магарата, ръсета, всичко. Добре. Някакви по-специални способности притежаваш ли? Всичко. Дай те пускаме да пееш. Да. Аз Ще нямам изпея търпение песента да на уча Емануела. Какво ще пееш? Емануела. Заповядай, Бисер. Благодаря. Пишеше, че жена предваря град. Ти звъниш, само отричаш ли вълта. Номер е моя, аз ще го дигна. Знаеш ли, ще те взема на час. Знаеш ли, скъпо струва ми аз. Казваш, че далеки не жени, съвестта ми държиш. Имена ме да напомня, щом до теб да се тръгна на бой. Знаеш ли, ще те взема на час. Знаеш ли, скъпо струва ми аз. Казваш, че далеките жени. Добре, ти имаш работа с животни, нали? Да. Бе, пич, магаретата пеят по-добре от теб, бе. Какво е това, бе? Бисер, може ли специално за мен да повториш пак това движение отгоре до долу обаче? Бисере, според мен пеенето не е на най-високо ниво, наистина. Така че имаш не от мен, съжалявам. Публиката ми искат. Няма да изчезвам. Ти каза ли си, или? Бе, чуда се. Защото аз имам риск. Вече аз съм готов. Готов ли си? И какво си? Какво си? Аз съм едно извратено да.
по някакъв необяснимо извратен начин. Аз също... Извратеняци. Аз също съм, да. Но... Поли, моля те, промени си решението. Ама трябва да ни направиш някакво страшно шоу, дет не сме виждали такова. Всичко мога. Ти много си се изпотил. Кажи, Напрегнат ли си? В смисъл? Притесняваш ли се? Еми, притеснявам се, ако не спечелим. Добре, айде, ходи да се къпеш, да, ще се видим на буткемп. Благодаря. Айде. Натам си. Вил. Номер 1 съм. С-фактор! Утре вечер